Здравейте отново с Easy English BG. Ако харесвате нашите уроци, моля ви да се абонирате за канала Скамбанк. Благодаря. Днешният урок 13. Must, mustn't. Must задължение, mustn't забрана. Или също трябва и не трябва. Може да се използва и двата варианта. Must трябва, mustn't не трябва. Или задължение и забрана. Какво са модални глаголи? Модалните глаголи ни помагат да изразим отношение към действието, като задължение, съвет или позволение. Пример за такъв глагол е must. Той показва нещо, което трябва да се направи. Въведение на урок 13. Must, mustn't. Must трябва, mustn't не трябва, забрана. Използваме must за правила, съвети и неща, които са важни. Използваме mustn't за неща, които са забранени. В следващите слайдове ще видите няколко примера. Структура на изреченията с must и mustn't. Положителна форма. Подлог плюс must плюс основна форма. Отрицателни. Подлог плюс mustn't плюс основна форма. Въпроси. Must плюс подлог плюс основна форма. Както виждате, разликите във въпросителна форма винаги стои отпред must, след това подлог, след това основна форма. В другите два случая, отрицателна и положителна форма, подлога е преди must и mustn't същевременно. Ако има нещо неясно, моля пишете в коментарите, ще отговоря на всеки един и ще обясня по-подробно. Също така по-подробен анализ на урока ще намерите в нашата Facebook страница. Линк в описанието под видеото. Примери с must. I must study for the exam. Трябва да уча за изпит. She must wear a uniform. Тя трябва да носи униформа. You must be careful. Трябва да внимаваш. Примери с mustn't. You mustn't be late. Ти не трябва да закъсняваш. He mustn't eat her. Той не трябва да я яде. We mustn't smoke. Вие не трябва да пушите. Няколко практически диалога. Where is our classroom? Къде е нашата класна стая? You must go to room 12. Ти трябва да отидеш в стая номер 12. Ако има нещо неясно, пишете в коментарите, ще отговоря на всеки един и ще обясня по-подробно. Също така може да намерите още уроци на нашата Facebook страница. По-подробно обяснение на този урок и на всички предишни. Ако харесвате уроците, може да се абонирате за канала Скамбанк, за да получавате известия, когато има нов урок. Качваме по 2 урока всяка седмица. Практически диалог номер 2. You must finish your homework. Трябва да си напишеш домашното. Okay, I'll do it now. Добре, ще го направя сега. Сега нека направим няколко упражнения, за да затвърдим нашите знания. Препоръчвам на всеки един да си запише тези упражнения на лист и химикал, ако желаете да научите езика по-бързо и по-лесно, за да може да правите преговори. Попълни празното място с must или mustn't. Може да напишете вашите верни отговори в коментарите под видеото. И ето ги верните отговори на нашето упражнение. I must call my mom. You mustn't be late. We must study for the test. He mustn't turn right here. Колко верни имате? Пишете в коментарите. Отговарям на всеки един коментар. И съм много благодарен на всеки, който коментира. Също така не забравяйте да се абонирате за канала. Хареса ли ти урока?
Ако да, абонирай се за още уроци. Харесай видеото и натисни subscribe бутона. За още по-подробно обяснение на този урок и на всички останали, може да посетиш нашата Facebook страница. Линк ще намериш в описанието под видеото. Благодаря и до следващия път. Скоро!